Не бива да се бърка настоящата ситуация на исторически скептицизъм, граничещ с национално предателство, и това как другите народи с политиката, която водят, налагат в света своите възгледи за миналото. И за това си има основателна причина. Политиката на другите държави е дългосрочна и цели трайно налагане на концепцията за национална идентичност, кореспондираща с славна история. Впоследствие всяка една теория или факт, които са в противоречие на официалната доктрина, са били опровергавани и потъпквани. Разпространяват ли се умишлено заблудите в нашата история и не остава ли у българина усещането, че всичко това е целенасочено? Академик Марков, здравейте. Здравейте. Българското общество има една голяма болка. Неговата болка е в това: познава ли историята си и има ли заблуди в нея, които да ни стряскат на сън? Заповядайте. Историята трябва не само да се познава, но и да се разбира. Това особено важи за политиците, които ръководят днешните ни съдбини, защото тя не се повтаря едно към едно, но понякога обстоятелствата се повтарят и налагат подобни решения. И не бива да се повтарят грешките. Една от големите заблуди в новата ни история, това е заблудата за да добрия голям брат. Вярваме, че има една велика сила, която почти е безсмъртна и с която, ако ние свържем съдбата си, ще отидем към едно сияйно бъдеще. Но аз само ще напомня, отначало това беше царска Русия. Дядо Славейков, като Русия няма втора, тъй могъща на света и така нататък. Да, но Русия преди 100 години царска Русия рухна и загина. И то по един много мижав начин се срути във Първата световна война. Вследствие една изродена династия от нашия Александър II освободител реформатор до Николай II Подчехъл и с таен съветник Разпутин. Това е такова падение на династията. Сетне имаше един кайзеров райх на Вилхем II. Бяхме съюзници в Първата световна война и вярвахме, че с него ние ще се обединим под общата държавна стреха, че този райх ще забие победоносно знамената поне не само на Европа, но ако може и някъде чак до Австралия, но това не стана. Кайзер райх преди 100 години рухна. По-късно пък имаше един трети райх. Той трябваше да бъде 1000 годишен, но само 12 години и половина изкара и ние загубихме поредната война. И тогава Чърчил ни зачеркна в червено и просто ни предаде на Сталин. И 45 години ние бяхме в съветската зона на господство. И сега, видите ли, когато сме в Европейския съюз, имаме пак голям брат. И пак вярваме, това е Чичо Сам. Аз шегувам, че Чичо Сам вече изгони дядо Иван от политика, икономика, култура, но от история няма как от историята да го изгони. Макар че направиха на Рейган паметник в Южния парк, но аз съм наживял и паметника на Брежнев, така че това за мен не е нещо ново. И вярваме, че Чичо Сам, ето това е бъдещето, поне 100 години напред. Но вече Съединените щати не са една самотна свръхсила пред 90-те години. Вече Съединените щати имат и Китай, единствената възкръснала империя, това е Китай. Така че трябва да знаем, че империите също загиват. Също умират империите и не бива да се обързваме само с една велика сила, тъй като това е сателитният синдром на българската външна политика от 140 години. Този синдром продължава. Включително сега във връзка с договор с Македония. Там много ярко се изяви. За разлика от гърците, които направиха друг договор. И крайно време е българската външна политика да разбере, че това е по-лесният начин да се прави политика, но не е достойен и е много рисков. Трябва да вземем примера на един Орбан, защото като ми кажа, че сме малки, Унгария да не е 300 милиона.
унгарците 56 година скочиха срещу съветските танкове и Варшавския договор. Сега са в НАТО, не казват, но казват не, ние с Русия имаме специални отношения. Значи голямата заблуда е за добрия голям брат, а независимо от идеологията, от епохата, великата държава си има великодържавни интереси. И понякога съвпадат нашите национални интереси, но когато се разминат, тогава се жертваме националните интереси и страдаме. И крайно време е тази заблуда, но тя прераства в самозаблуда. И това е хубаво опасно. го казахте. Как добре го казахте. Това е най-страшното, когато човек се самозалъгва. Защото той започва да се вярва, той взима желаното за действително и сетне обикновено управляващите не носят отговорност, казват предишните са виновни или някакви други сили извън отечеството, а народа винаги е плащал скъпа цена. И ако ви помоля да направите в следващи минути една ваша лична класация за най-големите заблуди в нашата история, с коя бихте продължили? Ако приемем, че първата е заблудата на, както го определихте вие, мисленето за големия брат, то коя е втората такава? Другата заблуда, тя е, разбира се, една човешка заблуда, най-трудният избор между хляба и свободата. До 89-та година имахме хляб и казахме, да, ама с хляб само не се живее. Да, но сега има хора, които роват в кофите за буклук. И се оказа, че само с демокрация не се живее. Значи, изборът е много труден. Най-добре е да има хляб и свобода. Но хлябът е преди свободата. Сега, ние, Левски, Ботев, свобода или смърт, ние се възхищаваме от нашите герои национални, нашите възрожденци. Но ние като народ 500 години сме живели без свобода. И сме дочакали освобождението. Така че, когато даваме за пример нашите борци за свобода, които това са били само една шепа. Колко са били в комитетите на Левски? Има, няма 1000 души. Колко са въстанали в априлското въстание? Малка част. Българският народ, пътешествениците казват, ето това е селския народ трудолюбив от сутрин от тъмно до тъмно по нивите. Те не са въставали. Те са имали големи семейства, живели са природосъобразно. Една шепа са били там по горите и в легията на Раковски. Значи не бива да повтаряме днес. Сега свободата е сладко нещо. Той и Дон Кихот го е рекал чрез Сервантес. Но трябва да се знае, както за големия брат, че заблуда е, че само със свобода се живее. Както искат някои да не убедят след 89-та година. Защото ние 29 години. Преход, така наречен, ще стане скоро 30 години. Онези 45 години, дето стигнаха или не стигнаха, вземете 30 години след 44-та година. До 74-та година вече има Кремиковци, има не знам колко там нефтохим и не мога да избера онези строежи, които след това малко от тях останах. Значи, заблуда е, че само с свобода. Хубаво, един поет, хубаво, нека да възпява свободата, обаче един историк, който знае съдбините народни, и аз затова не опреквам моя народ. Аз не понасям, особено на сега, да ме извиняват моите сънародници в чужбина, като обикаляме тук-там ми казват, вие там какво правите, вие българите? Викам, чакайте. И започва да говоря, че нашия народ не бил като сръбския. Има и тук някой, не искам да споменавам имена. Ето сърбите, казва се народ. Те някога не трепнаха пред Хитлер, пред Сталин, пред Клинтън и така. Ето, това е верно. Ето виждаме сърбите, които вярваха, че са вечни победители на Балканите и те преживяват националното крушение, защото тяхната патриаршия вече е под албанска власт. Така че заблуда е, че само със свобода се живее. Добре звучи. Хубаво е да се възпитават подрастващите в свободолюбие, но народа трябва да има и хляб. Заблуда ли е онова, което учим в историята за произхода на нашия народ? Там има различни версии отново произхода, но това, което вече надделява, аз съм привърженик на, сега да не кажа арийския произход, защото фюрера така компрометира, но иранския произход.
Добре, нека да употребя аз думата арийския происход, пък вие не употребявайте. Да, арийския происход. Да. Аз съм употребил тази дума, не вие. Да, защото днес имаме една нова цензура, някога беше идеологическа, сега се казва политическа коректност. Да. Сега при вас, аз се радвам, че имам свобода на словото, но Държа да го преди изразите. няколко дни пред Военната академия затвориха движението и казаха, че била паднала, през войната паднала бомба, като градушка. Да. Кой е хвърлял бомба? Вие знаете кой. Да. И един сутрешен Бог не ми даваха думата. Но сега... Не ви дадаха думата, за да кажа, че това е американска бомба. Ако беше съветска, щяха да кажат. Но понеже е американска, някакси големия брат, да не говоря за големия брат. И вече подходът е друг. Питат ме за мнението, казах, Марков, елате утре, питат ме за мнението и аз си го казвам, да, прав сте, но не е политически коректно, довиждане, ще видим пак. Така че, произхода наистина е арийски. Ние не сме тюрки. Но понеже още от Иричек, академик Златарски, така, старите светила, те говорят за тюркски произход и още дори някои колеги, особено от медиевисти, като в средновековието, държат на традициите, но според мен ние сме от арийски произход. А и сега вече имаме генетични изследвания. В нашата академия на науките се прави едно изследване за произхода на древните българи и на траките. Така. И вече има ДНК, кости от различни погребения, тракийски, прабългарски. И там убедително се доказва, че много е малък процент на тюрките, под 5%. Аз дори все пак съм от новата история, казвам ви, как ние 500 години сме живели в една Османска империя, но се оказва, че нашите гени са в съвременната турска нация. Защото тогава няма от турска нация, има осмали и османци. Дори бащата на турците, той не е турчин. Това пък е една голяма заблуда в турската историография. Отворете скобата и го кажете. Ние сме имали специално предаване, но разкажете. В началото на 30-те години, ако отворите вестник Мир, да има за произхода. Майка му е българка мухамеданка от Голо Бърдо, между Македония и между Албания. А вече спорят албанците и евреите в Солун. Защото Солун е най-големият еврейски град в Юго-Источна Европа. И сега, ако кажа това в Турция, 5 години затвор, ще обиждам бащата на турската нация. Съвременният турски президент Ердоган пък е лаз. Той също не е турчин. Той лазите, когато руснаците се вземат Кавказ, средата на 19 век, там е Лермонтов и Толстой като млади офицери, тогава лазите мюсюлмани, както Екатерина завзема Крим, те бягат в Османската империя и ги настаняват в различни части. Така че Ердоган също не е етнически турчин, но те са много старателни. Думата ми сега върват разни сапунки османски. Жените на султаните са все чужденки. Така че нашите гени са в съвременната турска нация, а не обратното. Защото те са задигали нашите жени и нашите момичета. Това е също една голяма заблуда, обаче в съседна неосманска Турция. А какъв интерес би имала, да речем, една Австрия, Австро-Унгарска империя, която с перото на Константин Иречек и Павел Шаферик сътворява българската история, в която ни наричат тюрки, да речем? Това е в тази австрийската школа, или така историческата школа, е много силно. Аз говоря за Османската империя, започват реформите в средата на 19 век и има мисии. Примерно австро-прусаците поемат армията, унищожават еничурския корпус, правят редовен аскер. Французите правят билети, административната реформа. Англичаните правят банки. И е много силно влиянието на тогавашната османска историография. Вече 19 век Османската империя се реформира. Тя не може да се спасти чрез реформи. Има влияние, има големи интереси. Австро-Унгария срещу Русия на Балканите. И вече австрийците вземат една проосманска позиция в историографията. И от тогава те не определят като тюрки. И Златарски, и Петърников, и по-сетне
И до днес имат поддръжници. Но пък това пък кара колегите от Анкара да казват, ето, още една турска държава сме създали. Да не говоря пък за родовските турци. Нашите българи мухамедани, аз съм съпредседател на дружба Родина, на българите мухамедани от 1937 година, не възстановихме. Те говорят, техната историография родовски турци. А пък това за Батак, казват, ами какво е станало в Батак и Перовче се? Ами не българи клали други българи. Нали, българи мюсюлмани клали без да знае султана. Това местни разправи. Това е Аскера е редовна армия. Обаче Баши Буздук е опълчението на османската армия. Този Баши Буздук се командва от османски офицери. Така че това е пък другата заблуда, която съседите. Разбира се, историографията ние не можем да я помирим. Винаги ще има, особено съседите, но неприятно е, когато определени велики сили взимат страна на определена държава. Ето сега Първа световна война. Победителите не само не ги съдят, но и те пишат историята. Фердинанд е могъл да избере съглашението. Отново не дават Мидиеност, нашата армия да настъпи, англо-французите са на Дарданелите. Русия вече изнемогва, тя загива. Тя няма военната промишленост да издържи, както и рухна Руската империя. Стана и болшевишката революция. Бащата на победата Клемансо, 19 година ругае нашите делегати на начало с Теодор Теодоров, после Стамболийски, казва, вие сте виновни и за Дарданелите, и за болшевишката революция. И че с 2 години удължихте войната, малко ви наказваме. Защото не сме спасили Русия пред Дарданелите. Чърчил, като пръв лорд на адмиралтейството, по негова идея Дарданелската операция, той се проваля, взимат му оставката, го изпращат за наказание на Западния фронт. И тогава той такъв българомразец, Втората световна война непрекъснато внушава на Сталин, че ние сме грешен народ и подкрепя гърците, Париж, конференцията 1946 година, подкрепя родопите, не само да не лишат от извоз през Дедея Гач, както ние сме искали тогава, но да не вземат родопите до Башковски манастир като стратегическа граница. Но Сталин вече вижда в нас част от неговата империя. Те все пак българите не воюваха на източния фронт, макар че бяха съюзници на Хитлерич. И онзи лошия, този масов убиец. Аз да това казвам, че масови убийци също могат да бъдат обаче велики казва, държави. вижте колко странно, това са ваши думи, аз ще ви цитирам. Той масово убие Сталин, разбира се. Обаче в случая и казва, те не са воювали. Един санитарен влак изпраща цар Борис III. А на кого са думите, щом лекарството помага, нека да продължим да го прилагаме? Ето, на този На Чърчил Чърчил. И вие сега Но политически коректно не искате да кажете, че Англия продължава също да ни бомбардира. За мен Чърчил в моята книга за Втората световна, от гледна точка на победените, където обвиняваме и победителите, аз казвам, че Чърчил трябва да бъде съден заедно от Георг в Нюрнберг и да бъде обесен. Един маршал Харис е по-голям масов убиец от рейхсмаршал Георинг, защото Ковантри, Чърчил е знал, че германците ще бомбардират Ковантри. Вече са имали шифъра, както Рузвелт е знал за Пърл Харбър. Но него му трябва една касапница, да обърне общественото мнение. Те са знаели. И какво е това? 3000 души. Голяма работа в Пърл Харбър. Но Чърчил, той е знал и допуснал Ковантри и казва, ние ще ковантризираме германските градове. Дрезден, февруари 1945 година, вече войната е загубена. 1 милион бежанци в Дрезден. Червената армия ги помита. 15 милиона германци има пометене. Поляци там, чехи, масови убийства. Страшно е било. 1 милион се губят. Било 1937 година Хитлер направил неточно преброяване. Да, точно той е неточно. 1 милион от 15 милиона, 1 милион се губят. На думата бе, Дрезден, 3 денонощия го полива с фосфоро. Горят парковете. 135 хиляди изгарят. Като Хирошима и Нагасаки, това също е военно престъпление. Но има политическа коректност. Аз все пак се замислям за вашето предаване, да не кажат усем, че не говоря политически коректно. Не можахме да се получим от историята. Така е, защото историята е част от миналото. Това, което е запаметено, записано, народни предания, приказки. Но ние говоря
Аз често цитирам Тома Аквински, той е богослов от 12 век, който казва: философията е слугиня на теологията. 12 век. Аз казвам, историята не е слугиня на политиката. За съжаление, българските политици искат историята да ги обслужва с оглед определен. Ето сега договор с Македония. Хайде, елате историците, набързо да се разберете за общата история. Няма какво да се разбираме. Не може да делим Елинско-Преображенското въстание на две. Да ми казват Скопие, аз много пъти, още пред 20 години, то богато наследство. Айде сега, нашето е Илинденското, а вашето е Преображенското. Как да делим опълчението? Балканските войни. 10 000 македонци, 4 000 българи, които са на изток от места в Одринска Тракия. Ама как да ги делим посмъртно? Или пък като кажат, Сандански е наш, вижте този там, Тодор Александров, той е по-българен, вземете си. Викаме, това да не е женския пазар. Но няма тук да са пазари, но политиците искат, те бързат. Понеже Чичо само им възложил Македония, Северна Македония да влезе в НАТО, дайте набързо, а историците после. Това е погрешен подход. Това го казах на министър Захариев още преди една година. Казва, вие не умеете да правите компромиси. Аз не съм политик, аз съм историк. Не мога да деля събитията и посмъртно да ги деля костите. Значи трябваше преди да се подпише договора да се изчистят спорните въпроси. Както направиха гърците. Александър Велики се е наш, а вие българите се караете за цар Самуил. А не сега. Почват да четат учебници и то ще продължи кой знае до кога. Погрешен е подхода на политиците. Историята иска да ги обслужва. Но ние, и за съжаление, трябва да споделя, някои по-млади колеги се съгласяват. Защото ми казват, Калих Марков, с 500 лева не се живее. Те си изкарват още 500 лева от различни фондации. А тези фондации, другата заблуда е, че микроисторията на Бродел, тази всекидневна история ще измести събитията. Понеже на Балканите сме се клали и изтребвали да няма войни, да няма революции, да няма кланета, чети, хайдути. Не. Ще има всекидневие. На Велик ден българите взимат по един козунак, отиват в турската махала, черпа съседите турци. На Байрам турците пък взимат по една баклава, тавата, отиват българската махала, черпа. Да, може би това да го имало, но все пак има и батак, и перущите. Значи, заблудата е, че събитийната история ще бъде изместена. Но тези, които дават средства, те поръчват и музиката. Примерно, двама историци работят от двете страни, работят с нея и същи документи, стигат до противоположни изводи. Те подбират, те първо поставят там тезата или там каруцата пред конете, подбират първо тезата, а после търсят доказателството. Може би думите ви за едни фондации бяха много точни. Но да продължим с заблудите. Каква друга заблуда виждате в нашата история? Според мен има още една заблуда, че революцията е решила нашата съдба, а не просветителите. Има едно противопоставяне между просветители и духовници от една страна и революционери от другата страна. И спасението в манастирите. Защото османлиите унищожават, да вземат полето, такива градове като София, нали, Санджат и правят. Обаче имаме манастири някъде из дебрите на Балкана. Там е запазен българския народен дух. И има кирийни училища. И оттам след това борба за независима църква. Така че когато Каравелов го рецитираме, свободата неща екзарх иска Караджата, не. Свободата иска екзарх, първо екзарх, после Караджата. Защото потребност към свобода имат просветените хора, а не невежите. Невежа е човек само хляба на софрата. Така че не бива да се противопоставят. Аз това отношение на нашата православна църква трябва да направи повече не само за светците български, но и за тези будители, които са духовници. Един отец Паисий. Сега програмата на Възраждането, тя не е написана в кръчмата при хъшовете. Тя е написана в килията Хиледарския манастир. Все още, аз не казвам,
че сме народ безбожен. Не. Но аз просто се очудвам руснаците, които са преживели такива ужаси при болшевиките. Ние не сме видели 1/10. Аз, като отивам в Загорск преди 5 години, катедралата, църквата, те в средата не само се кръстят, те падат на колене и се движат по колене към иконата. Руснаците, които са преживели ужаса на болшевизма с взривяването, има и филмови кадри. Значи нашия народ трябва не само да бъде вярваш, но да тачи своите духовни дейци. Към финала на нашата среща, ако лично вие днес застанете пред една аудитория и тя ви зададе въпроса, а коя е най-голямата заблуда в българската история, с коя бихте започнал? Това, че ние имаме качество, разбира се, като човеци, но имаме два големи недостатъка – нихилизма и индивидуализма. Това, че казваме, от нас нищо не зависи, ние сме малки, други не решава съдбата, защо сега усилия, жертви? Не, много зависи от нас. Голяма заблуда. Вярно, че историята много не е мачкала историята. Но ние сме живов народ. От нас много зависи. И да не започваме, когато предложа на някои колеги някакъв проект, казах, Марко, това нищо няма да стане. Това много ме ядосва. Нищо няма да излезе. Викам, опитайте. Но веднъж опитахме, не успяхме. Проекти, то не се печелят лесно. Викам, опитайте пак. Значи, нихилизма и индивидуализма също. Ние сме добри, така като специалисти, всеки по-отделно, но трудно се сдружаваме. Така че крайно време е да повярваме в себе си, да уважаваме себе си и тогава и другите ще ни уважават и ще ни ценят. Академик Георги Марков, благодаря ви за това участие. И аз благодаря сърдечно.